Днес ще играем на някаква игра, където някаква котка спринтира и гони този крадец е там. Докато играя на тази игра, ще ви обясня как съм се здобил с Майнкрафт и откъде ми дойде идеята да направя свят и видео за нея. Тече, нека започна. Майнкрафт я изтеглих от едно приложение от Google, което се казва Happy Mod. И единствено тя ми се изтегли от това тъпо приложение. Тогава влязох. Бях се направил много светове, но ги изтрих, защото ми вземат много гигабайти и така нататък. После време чудене и чудене реших да направя една поредица на тази игра, защото нямах кода, нали нямах никакви идеи. Аз нямам почти никаква игра на телефон и зато и бях избрал Майнкрафт. И да, накраткото е... Сега ще ви разправям за тази игра. Тук вече ма блъскат автобуси, колички. Всичко ма блъска мене. Тази игра... Блъсна се. Къщата. Мога да се апгрейдна къщата. Она дупка вече не е басейн. Чакайте, искам да си апгрейдна къщата. Така... Ти вече нещо. И сега нека пак втори опит да направим на тази игра. Главния избрах, за да ви разказвам за Майнкрафта. Откъде ми дойде тази идея. Майнкрафт ония свят направих заради вас, нали, за да може да... Защото в YouTube бях някакъв клип на Майнкрафт, там, който имам хиляди гледания. Втората причина е, че дори нямам почти никакви игри. Ама както видяхте, и скоро снимал съм някаква игра на IM Security. Много е играта странна. Там видеото на една игра спря пръстовете дори. Аз просто накрая се пусна една реклама и всичко се развали. Отварям някакъв сейф, някакъв динамит, тук има някакви диаманти. Но то скоро стана, бе. Апгрейди има това. Това е с грозната, бе. Бахчам. Апгрейд на къщата. Вече имам втория етаж на къщата. Вече имам и таванно помещение. Моля съм град на къщата на макс.
Не мога. Продължавай, Мичке Юла. Те продължавам. Те диджей кутии. Май трябва да ги събирам. Те са диджей кутии. Не знам дори какво правя. Мама, някакъв шоп с тези кутии, не знам. Ало, тука... Кой ти е, бе? Каква тази пещера тука? Оли? Каква тази софийска зона, брат? Брат, аз ти не го разбрах. Какво се случва? Оли? Манчестър Сити Юнайтед. Влак! Това са кораби, бе. Какви влакове ме гонят мене? Грин. Аз се катеря по някакви рампи. Защото дори не знам доста странен тунел. Къде го намерих. А как тунел ще води до море, бе, брат? Има тунели, които водят до пристанища, ама... Не е от тунела директно в морето, брат. Кой ти пари? Рая, бяла светлина. Не е рая. Улицата. Кръстопът. На кръстопът, брат. То път ще гледам реклама. Какво да правя? Рекламата ми сработи буквално. Вау! Градната с къща. Вече имам гараж. Перфектно, брат. Също си апгрейдна и басейна. Шезлонги. Да, имам пари, брат. Чаверчета, простотики. Аре ще дам 9 минути. Хора, кучето ме е здраве. Има едно куче. Ключих тук някаква зона. Кой ти е? Някакъв пазар. Сериозли! Кучия, да бе? Почвам. Бенг! Тън. Пак някакви колонки вземам тука. Аз и знаех, че съм на някакъв шоп. Но с нова зона... Не разбрах как се появи. Може да огреднах от другата зона всичко на макс. Падам. Параманана. Двойно повече злато. Най-накрая си снимах клипа. Шлем! Нищо. Джекс. Добре, че беше няма да нащите. Тунел към плажа намерих. Много хубаво те ударя. Толкова ставаше тъй в реалния живот. Тунел към плажа. Стига, бе. Хипс. Олей! Много скъпо бе.
Направих си къщичка. Не. Значи тук нямаш работа по кука. Коко? Каляни? Да. Ела. Кой ти е, брат? Ела да решаваме кино. Ооо! Може ли да ми искаш Ла-ла-ла-ла. така? Или ще решаваш и още. Няма да решавам нищо. Ела ти да. Не. Брат, то с крадец обаче, що е толкова бързо? Кой те кара да ми да пускаш? Аз не съм. Казах ми, да. Не искам. Магнит. Ходя по това нещо. Този котка е като Спайдърмен. Ама само, че не ходи по стените, а по вановете. И автобусите. Спайдър котка. Нощ получих SMS някакъв роден взим много Че ми на плажа. На грозни си плаж отивам аз. Ой! Не изплатил на тези Колко са клетените клетки на картинката вдясно? Така. Колко са клетените клетки на картинката вдясно? Оу! Завинти ми се свет. Какво ти е, бе? картинката вдясно, тая картинка. Оли, ще ми светне някакъв гол, ли? Ами хора, това смятам да е за финал на днешния епизод. Надявам се да ви е харесала тая игра. Ще снимам пак на нея, като ви говоря, като ви разказвам за Dark Riddle цялата работа. Сега хора от мен, чао!